землището на село Враняк, община Бяла Слатина, се намират опитните участъци на два много интересни сорта пшеница на КВС, които са новост за България – Кубус и Екзотик. Тепърва за тях ще се говори, защото показаха, че са много пригодни за нашите условия, дават висок добив и са с отлични хлебопекарни качества. Владимир Радоев, търговски представител на КВС за Северозападна България, и Георги Стоев, управител на фирма Агрипродукт, са много доволни от това, което виждат тук в края на април. Растенията са с от 5 до 7 братя и това дава надежди за висок добив. Искам да ви представя нашия нов сорт хлебна пшеница Кубус, който е от групата на зимните пшеници, нискостъблена зимна пшеница, среднокъсен сорт. Полето, където е разположен сорта, е на около 50 декара и е първо размножение. Знаете, КВС въвежда зърнено-житните култури от 2 години насам. Стартирахме през 2011 година с 2000 пшеници Екзотик Кубус. Сега мога да ви представя Кубус. Той е среднокъсен сорт, нискостъблен. Езосилес сорт с хубав издължен клас. Интересното за него е обилният восъчен налеп, който има по листата, което така го прави доста добре толерантен на неблагоприятни климатични условия. От фитопатологична гледна точка е с много добра толерантност към основните болести при житните култури. Екзотик, така и Кубус, са с ниска посевна норма на сеитба от 350 кълняеми семена на квадратен метър. Тук специално на полето в село Враняк сеитбената норма е 16 кг на декар. Виждате, че самия посев е в много добра фаза на развитие след първо коляно. В момента той се развива, той е по-късен от основните пшеници за България, специално от Екзотик на Кубус и от един от другите основни хлебни пшеници за България. Но е по-късен с около 10 на дни. Като добивност, миналата година за първите опитни полета, които бяха в цяла България, сорта се представи с добиви от 550 до над 700 кг. Като хлебопекарни качества с глутен около 30 и много добри качества на отпускане и на брашното. Специално за това поле, като мероприятие, сеитбата е в края на септември, 29 септември. Направени са предшественика и рапица, направени са основни и минимални обработки, като продълбочаване и дисковане с подравняване за подготвяне полето за сеитба. Основното торение е с суперфосфат 25 кг на декар. Посевната норма е 350 кълняеми семена на квадратен метър. До този момент са направени една част от основните растително-защитни мероприятия и торене. Простоят останалите. Подкрамване през есента с микротурове, през пролета до тук. До този момент, до края на април, са направени пръскания с фунгициди, инсектициди и лесно подхранване. Това, което остава до прибиране на културата, е още един път влизане с фунгициди, инсектициди и с микротурове. Сорта в момента се развива много, много добре, въпреки стресовите фактори, които имаше през есента и по-безнежната зима, но благодарение на падналите валежи през пролета, февруари, март, особено марти и април, нещата се получават много добре. Аз очаквам, както за Кубус, така и за другия сорт, който е тук в района при нашия домакин, Екзотик, много, много добри резултати. В момента и двата сорта показват така много стабилен добивен потенциал. В момента искам да ви представя другия наш сорт пшеница, казва се Екзотик, намира се на полето зад нас, на площ от около 1100 декара. Характерното за Екзотик е, че тя е нискостъблена пшеница, хлебна пшеница, с изключително и много добро развитие през цялата година. Подходяща е за всички почвени условия в България. От две години, вече трета година на българските полета. Интересното
за нея, че тя е, освен с ниския си ръст и с добрите си качества, че тя се сее с ниска посевна норма, има много добра толерантност към заболявания. Характеризира се с ниския си ръст, с специфичното си оцветяване и разположение на листата, което е изключително отличаво от другия наш сорт кубус. Виждате, че листата са изправени, полуизправени и изправени нагоре, с много добър и обилен тъмнозелен цвят. Класа е усилест, удължен, с хубави овални зърна. През изминалата година на полетата и в Северозападна България, въобще и в цяла България, тя показа изключително добри и стабилни добиви, като те варираха в порядъка от 550 до над 700 кг. Специално тук, на това землище, миналата година екзотик, като за първа година на масов посев от 60 декара. Добива, който фермера получи, 635 кг. Хлебопекарните качества бяха отлични. И тази година, виждате, произведените семена са на започ от почти 1000, малко над 1000 декара. В момента сме в фаза развитие на пшеницата над първо коляно. Гъстотата и развитието на пшеницата е много добро. В момента растенията са с между 5 и 7 братя, които 4 са равностойни на основното растение. Това предполага един отличен добив за жътвата през лятото. Занимавам се с земеделие от 15 години и използвам всички иновационни технологии. И в момента обработвам в землището на село Враняк, Пъркачево и Тлачене 11 500 декара земя. С фирма КВС работя от самото начало, най-вече хибридите царевици, слънчоглед и рапица. Използваните от мене хибриди рапица са почти всичките хибриди, които КВС е предлагал на пазара. Нали, традиционният триангъл, Тасило, Кодиак и Туран. От новите хибриди са Туран и Кодиак. Изключително съм доволен от добивите, които съм получавал от трите вида хибриди. За съжаление, тази година бях засял най-новия хибрид Кодиак, но се наложи да развалиме посева, тъй като сухата есен и недобрите пролетни условия в самата ранна пролет не дадоха възможност да се развият съответните рапици. От царевичните хибриди съм използвал най-вече по фао от 350 до 440, така традиционните лауреат Аманда, Курсус, Корнелиус и миналата година 3381 използвам. Или не мога да кажа, че хибридите на КВС са за мен едни от водещите хибриди, са относително стабилни и добри добиви, от порядъка между 800 до 1 тон, или при нормални валежи. От миналата година използвам и сортовете пшеница, които КВС представиха на българския пазар. Екзотика го използвам върху 45 декара, от който извадих семена и в момента се намираме на това поле с семената, които аз отгледах. Макар че миналата година наподобява тази годишната есен, но екзотика, за разлика от тази година, миналата година се разви много по-късно и добива, макар че получих много добър добив, не даде потенциала на сорта. Очаквам тази година, с така развитието на пшеницата на този етап, да видя какъв потенциал има този сорт. Също така имам в момента кубус, другия сорт, който е без усилест, пак на поле от около 60 декара, от което пак ще извада семена и ще засея масов посев. Пшеницата се развива в отлични, мога да кажа, че се намира в много добро физиологично състояние. Абсолютно всички мероприятия на този етап, които е било необходимо, съм ги свършил. От слънчогледовите хибриди съм използвал традиционните хибриди Ендуро и Бърало, като в последните години залагам на Ендуро, който при мене в тези условия е давал много добри резултати, порядък от 350 до 380 кг среден добив. Значи, тази пшеница отличава това, че първо брати много повече и е устойчива на традиционните болести, които при много влажните пролет, примерно тук специално в нашия северозападен регион, това са видовете мана, септериоза, ръжда. Както виждате, растенията са абсолютно свежи. Имайте предвид, че за месец април имаме до момента 110 литра дъжд.
и пшеницата по нея няма и следа от тази влага, която и просто изключително добре се държи на полето. И очаквам тази година едни добри добиви. От екзотика получих 635 кг. Екзотика беше с три братя в есента. И в пролета, виждате, тук имам растения с по 6, по 7, по 8 братя. Густотата е изключително. Може би на квадратен метър ще се окажеш в един момент, с, макар че сме сели с 350 броя кълняеми семена, ще имаме 1000 класа, което е фантастичен за мен поне. Тъй като българските пшеници знаем, че се сеят от 500 до 600 кълняеми семена, ние там трудно получаваме тези класове. Познавам много добре екипа на КВС, от цялото ръководство, заедно с регионалния менеджер Влади Радоев, и съм доволен от начина на общуване между нас, и когато имам нужда за съвети на полето и каквото и да било, и съм се обръщал към тях, винаги са се отзовавали. Мога да кажа само похвални думи.